Загорците са старополянско население, преминало на юг по старопланинските проходи по време на османското владичество. От Провадийско, Шуменско, Новопазарско в районите на днешна югоизточна България, чак до околностите на Одрин и Цариград. Това преселение е част от характерното за този период нарастване на българския елемент на юг от Балканската верига и същевременното му намаляване на север. Този процес трае чак до освобождението. Най-големи разселнически огнища са Казанлъшко, Чирпанско, Старозагорско, Новозагорско, чието загорско население се спуска на юг и изток по долините на реките Тунджа и Съзлийка. Във връзка със своите говорни особености, в частност наличие на лично местоимение за винителен падеж женски род Га вместо Я и местоименията Гачи вместо като чели и Гато вместо когато, загорското население често получава от околните прозвища като Гачита или Гачовци. Загорците проникват и се настаняват в по-обширния ареал между днешните градове Ямбол, Грудово, Елхово и Сливен, като така се обуславя така нареченият загорски клин. Описвайки подробно границите между техните селища, Георги Аянов сочи загорците и рубците като основните обитатели на равнината. За произхода на селищата от така наречения загорски клин са изказвани и други мнения. На базата на свои проучвания, известният български езиковед професор Беню Цонев формулира тезата за стария тракийски произход на загорското население, което в първите години на османското нашествие преминава от земите на Тракия към североизточните български селища, а по-късно се спуска обратно на юг от Стара планина. Тази теза, но само в определен смисъл, съвпада с изказаното въз основа на диалектоложки и исторически данни становище за оттегляне и укриване на старото местно население от Тракия по време на османската офанзива в околните планини и повторното му слизане и установяване в низината след 1-2 века. Като един от основните белези за диференциране на загорците в района на Карнобатско и Сингуларско трябва да се посочи характерното за миналите времена женско народно облекло. Особено впечатление прави един от елементите на женското облекло на загорците в района, а именно невестинското забраждане, така наречения качул или търпош, който се изпълнява в сложна форма с многобройни накити и принадлежности. Той е атрибут на булките, омъжените жени, като с възрастта постепенно се смалява и накрая съвсем отпада от атрибутите на най-възрастните жени. Един по-общ поглед сочи, че жителите на посочените селища, придошли в района на Карнобат след освобождението, до сравнително късен период поддържат строго принципа на селищна едногамия и рядко встъпват в брачни отношения с население извън своята група. Интересно е да се отбележи, че женитбите между трите села на преселниците и взаимните интензивни културни контакти помежду им се основават на факта, който самите им жители изтъкват и посочват като определящ, че са една носия. Не случайно в своята книга за село Лозарево Карнобатско, краеведът Жеко Кьосев очертава локализацията на точно определен кръг села, без да има предвид техния единен загорски произход, установен в по-късни научни изследвания, именно във връзка с местните носии, както мъжката, така и женските, които запазват своя характер и се срещат само в тези граници.